Какво става, хора? Добре дошли в новия епизод на Roblox. Да, нямам дълго време епизоди, просто нямам много идеи в главата. Сега като почвах канала, сигурно 1000 идеи ми се бяха навряли в главата, ама сега нямам никакви. И реших малко да я поиграя Roblox. Имах 21 Robux и ги скачих за това тяло, тези джинси и тая блуза. А пък тази шапка си я взех от имейла. Ще ви покажа някой един туториал, защото не беше толкова трудно. И да, лесно се взима тази шапка. Аз преди знаех на Исус, ама сега просто не съм я виждал от доста време и съм я събрал. Та, това видео мисля да играя малко не Adopt Me Please Donate, за да ми донейтнат Robux и да видим колко Robux ще ми донейтнат. Защото ако ми донейтнат 2 Robux, ако ми донейтнат 2 Robux, ще ми дадете да направя две задачи за следващото видео. Ако ми донейтнат 4 задачи, ако ми донейтнат 6, ако 8. Така. А това води, че аз всъщност не трябва да ми донейтва, защото колкото повече донейтва милион, толкова мисии трябва да правя. Така. Ако стана. Еее! Пише много яко скин. Особено тази пуса е брутална на Nike. Please donate for my dream pants. Да, така исках и ние много яко панталони, не знам дали ги има комплект с този Nike. Ами добре, хора, ще потърся някакъв богат, когато дойде момента ще пусна видеото. Чао от мен. Между другото, преди да направя това видео, гледах, че като натисна и тези шапки, мога да си ги сложа. Гати готското е. Хора, вижте. Майко, какво си направих аз, бе? Пишете ми, аз съм някакво куче с някакъв пистолет як. Намерих едни богати. Ето, аз ще питам. Хай. Ще ми донейтнеш и Robux? А? Чакай само на това. Ала, какво? Какво ми донейтнете? Не, това е глобално, това съм без глупа. 10 000. Вишина отгоре. Чакай, брат, ще ми бъгна. Вишина отгоре има един безполезен скин и му донейтнаха 10 000 Robux. Това 6м4. Чай се махам тук, че става много силно. Тук имаше една маска преди, която можеше да се натисне, ама се преснях дали ще ми вземе Robux-ите. Никакви пратки няма. Ама много е странно, като има пратки и си дадат, например, 5 Robux, те веднага ли са те веднага ли се получават. Тази маска може да се натисне. Вече не. Не знам защо. Тук има един. Ела ми, бе. Ела ми тука. Господине! Господине! Хора, ето го богатия Тим. Какъв това е? 5000 диаманти иска да му съберем. Това няма да ми такова. Вау! Сега какво трябва да говоря аз? Английски сега на 5000 диаманти иска да. Аз 0 Robux имам, пък то ще 5000. I heard rumblings about treasures hidden in the Nook bunker nearby. Maybe, just maybe, there's a glimmering diamond waiting for me there. Help me gather donations and together we'll uncover the secrets of the bunker. Аз в принцип някак да разбера, защото не знам цял английски. Добре, разбрах, че там има, тук има някакви диаманти, сигурно трябва да ги съберем. Ще видим. Вижте. Вижте как танцува грозно. Добре, хора, ще се видим, когато отидем там. Тук е статуета. То си влязъл вътре, ли? Какво? Как си влязъл вътре? Как влизате вътре, бе?
Вау! Какво това, хора? Но не срам какво. О, къде сега трябва да играем, бе? Бе, чакай. Айде! Айде, бе, мушки! Кам. А какво? Айде! Хора, за да не губим време, просто ще спра видеото на пауза и когато го минам цялото ниво, ще върна. Хора, с половин час трудене успях да го мина някак си. Едното ниво просто не мога да го разгадая и в последния момент го разгадах. Какво това, бе? О, са тези паркури, бе. Хора, не знам дали ще ми донейтнат въобще, ама просто като видях това става нещо такова интересно. Какво иска сега? Какво трябва да направим, чакай? Какво? Само надолу ще поя. Ах, ти гаден звук, бе, брат. Брат, толкова... хора, намалете си малко звуците, защото е отвратително. Ето топ. Къде се трябва да ги дадем тя? Тук не се събират, ама то чак... Тук чак иска 5000 лут. Майко. Диаманти! Майко, точно не се станах толкова бързо. Диаманти. Ами хора, аз мисля пак се върнем, когато станем с 1000 диаманта, защото не става, пък и бам става, защото видеото вече е 7 минути. Добре. До след малко. Хора, както виждате, събрах 1279 диаманта. Малко повече от 1000, защото много диаманти ми се появяха и точно ги изчупих като нормален и от това по инерция забравих да пусна видеото. Ама нищо, както и да. Не се чупя, ама не се събират толкова трудно диамантите, това е добре. Навсякъде има диаманти, искам да е това тук. Като има диаманти, те само пречат. Тук ще дойда, но пак диаманти такива. Това е критаци. Ето го видях. Той си някакъв бейкън писа. Да, искам да отида по него, Какво? Ще да падна в пропасна. Майко, много диаманти. Колко диаманти съм вече, не мога да видя, защото просто не пречия, бе. 2119. Майко. Искам да дойда по тебе, бе. Ето диаманти. Някъде ме има нещата. Ето всякъде диаманти. Това звук, който когато се чупят диамантите, е като жаба или някой късорика. Това, бе. Просто си надолу, искам да го насилям, не ме интересува ако диаманти. Все не може да се зле. Дотно. Короче. Ако не е надолу, ще е нагоре. Ако не е нагоре, ще е надолу. Ще надолу при те, рад. Ето го, хора, ето го. Вижте го. Ето го, айде, най-седне. Най-седне по това. Какво искаш, бе? Ма просто не са малко крипи. Чакай се махна това. Бягай, просто долу. Копай надолу. Чакай, че май стах малко това, да не ме навреди. Майко, колко диаманти. Хора, аз мисля да се върнем, когато събера 5000 диаманта, защото вижте сега колко съм.
тя се събира толкова, така че до после. Трябва да изляза. Аз за това не помислих. Трябва да изляза. Ето. Виждате, че тук има море и вместо да го правя, готово. Телепортирах се, като наред съм хидробот. Айде, 5000 диамант събрани, какво ще... О, и 50 даже! Диамант донор! На сега ще ми даде? You complete the quest by helping Carlos да работи точно. Пак ли иска? Не, тук май как искам да му събера диамантите. Ако има време малко, ще видя кой е богат и кой не. Хора, вече търся повече, сигурно от 10 минути някакви богати. Всички заспаха, тук има едни. Те ми казаха, че нямат никакви робъкс. Имаше един, който май имаше около 20-30, ама той ми отказва да ми донесне. Така че може да го оставим за друг епизод. Съжалявам, че стана така, ама просто се загледах в този бедняк и ми стана интересно. Ако ви харесва видеото, лайк, сабскрайб и от мен чао!